Намери произведението на 4 умножено по минус 5 в скоби, умножено по минус 7,5 в скоби. Просто умножаваме три числа тук. Някои са положителни, а други са отрицателни. Можем да направим това в какъвто и да е ред. Нека да започнем от ляво надясно. Нека да започнем с 4 умножено по минус 5. И после ще умножим полученото с минус 7,5. 4 по 5 е 20. Но виждаме, че тук имаме различни знаци. Тук имаме плюс, а тук имаме минус. Когато имаме различни знаци, резултатът ще бъде отрицателен. Значи тук ще имаме минус 20. А сега това трябва да умножим по минус 7,5 тук имаме еднакви знаци минус и минус значи резултатът ще бъде положителен остава да сметнем 20 по 7,5 или мога да го запиша също така като 7,5 умножено по 20 това е равно на 5 5 по 2 е 0 и 1 на 1 7 по 0 е 0 7 по 2 е 4 и 10 Нека сега да съберем и ще получим 1 плюс 4 е 5 и 1 плюс 0 е 1. Сега поставяме десетичния знак и получаваме 150. Казахме, че знаците са еднакви, минус и минус, значи резултатът ни ще бъде положителен, значи минус 20 по минус 7,5 ще бъде равно на 150. И това е нашият отговор.